Много пъти съм казвала, че за нас лятото започва официално, когато тя влезе в студиото ни. Сам по себе си този факт е достатъчен, за да бързам да я посрещна, но освен това нямам търпение да науча всички любопитни истории, които ще ни разкаже покрай предстоящите и концерти под мотото 50 години на сцената. Много ми е приятно да кажа добре дошло на лятото и на Кичка Бодурова! И си много красива, добре дошла. Да, благодаря. Ти също. Чакай да те видя. Абсолютно. В страхотна форма, това сигурно ти оказвам всеки път, къде, когато на коя те камера? Видя. Но е факт. Какво да правиш? Спортуваш добре ли? Гладуваш ли? И двете. Да, заповядай. Да. Знам някои трикове от теб, които разказвам на колегите. Аз като... Заговорихме за външния вид, само това ще е вметна, иначе имаме по-важни неща да си говорим с теб. Но понеже съм любител на горещата вода и аз пия непрекъснато гореща вода и всеки път казвам. Кичка ми е казала, че трябва да се пие ледена вода, защото това кара организма да изразходва много енергия, да е да топли и отслабваш. Но сутрин е хубаво да пиеме топла вода, да, нали? Да промием да всичко така, да. Продължаваш ли следва? Ма и ти изглеждаш много добре, бе. Вие сега, почнат ли да ни казват колко добре изглеждаме? Колко ти добре още изглеждаме, да, ти още не си лош. Много добре. Чакай много сега. Си добре, имаш много време. Той е комплимент, обаче, колко да добре изглеждаш, не е лошо, но като ти кажат, колко добре изглеждаш за възрастта ти е... Е, това е вече да направо шамар. Много хубаво да нещо предстои. Едни концерти, май не малко на брой, 5-6 ли да са концертите, да, по повод, той е половин век на сцената. Наистина, този път ще го кажа, но гледайки те, наистина ли мина толкова време? Аз се чудя от кога съм започнала да пея. Сигурно ще... Я се чудя. Докато не съм бил преди да се рода, да. Така го усещам, но Гала, за мен наистина е така... Бих казала, не е грозно да кажа, гордея се с това, защото всъщност това, аз не празнувам 50 години от както съм започнала да пея професионално, а празнувам 50 години активни на сцената. Това е, нали, все пак голяма разлика. И имайки предвид, че последните 33 години не съм постоянно тук. Ема ти идваш да непрекъснато и правиш да концерти да за всички. Единствената пауза, която направих, беше пандемията. Нали? Това беше единствената. Тогава целият свят направи да пауза. Но иначе продължавам и чувствам се удовлетворена много от моя професионален живот. 50 години активна. Айде да стана да ме видиш. 50 просто години. Просто си е прекрасна, но активно, непрекъснато творчество. Аз знам, че е имало само един кратък период, в който той едва ли е можел по друг начин случай, в който отиваш в Америка и Хачо те кара да се върнеш тогава. Да, ти си решила тогава, че приключваш с абсолютно, България. Да. Няколко пъти даже ме питат всъщност защо си пътувала толкова много при положение, че всеки иска да изгражда кариера. Аз никога не съм мислила за кариера и може би това пък ми е помогнало, защото аз съм си мислила как мога да създам нови песни, как мога да ги представя на тези, които обичат моето творчество. И това, което ти казваш, да, когато заминах за Щатите, аз наистина си мислих, че, нали, все пак до тук бях с България. Да. Но Хачо тогава дойде и ме покани да имам рецитал на Златен Орфей Плюс, който беше, той тогава покани и Джеймс Браун, знам, че той беше следващата вечер на този фестивал. Да. И тогава, когато се върна, тогава, когато застанах с тая бяла рокля, пък и бях толкова щастлива, защото Кристи беше само на 6, на няколко, не беше една годинка даже. Ние зарязахме детето и аз да се тръгнах, да. И тогава, когато вече нямах и следваща бисова песен, бяхме с Вили Казасян тогава с оркестъра да пея, и аз реших да изпея «Аз съм розовия прашо». Весел и нещо такова. И дебел, да. И всъщност, викам, искате ли, вече нямам други песни, искате ли да ви спея една песен, която пее на моята дъщеричка? И тогава, нали, публиката гръмна и аз разбрах, че аз трябва да... и ще продължа. Трябва и ще продължа. Ами тото, освен, нали, удоволствие, освен да се радваш на многобройни почитатели, това си е задължение към тези хора по някакъв начин. Не само задължение, а и голяма отговорност за мен. Значи, си спомням, когато бях малка и излизах на сцената, за мен беше песен просто. Аз ще излея, ще си потанцувам малко, ще си изпея песните. С всяка следваща година, вярвай ми, аз треперя.
защото те ми, публиката, която идва за мен, те ми подаряват още една година професионален живот. Това е такава отговорност. И винаги си мисля с какво бих могла, дори с една капка, с една частица, да мога да ги изненадам. Какво си замислила за тези концерти? Какво, ще имаш ли някакви гости, нещо, или ти ще изнесеш всичко сама? Така, аз гледам, че в България напоследък е много така на мода да излиза с симфоничен оркестър, с голям оркестър на сцената. Така, разбрах от няколко мои колеги го правят това, но за мен оркестъра трябва, това има и оркестрина, на големите сцени има оркестрина, той е в оркестрината. Да. Тоест, за мен, моето мнение, нали, всеки има право на собствено виждане, но за мен сцената е повече за шоу, а не за как да кажа, за статистичност. Да. Така бих казала. Затова пък аз ще поканя моите приятели от денс група Максимус. Балета, да. Как бе, моля, да. Те са жестоки, да. Да. И даже техният ръководител Иван ми казва, вика, Кичка, ние ще бъдем много обрани, ще гледаме да бъдем много класи. Викам, виж какво, Иване, въобще не бъдете клас, искам да бъдете секси, защото моите фенки искат да видят нещо секси. Нали така? Ти си за феновете, ще видят нещо секси, нека пък и за момичетата да има нещо. Не започваш обаче от родния Бургас този път. Да. Аз по принцип започвам повечето пъти от Варна. Така ли? От Варна ли започваш? Да, защото във Варна тече в кръвта ти и всичко е свързано там с този Бургас прословут. Да, за мен прословут, любим, роден, всичко. Много обичам моя роден Бургас. Но във Варна аз имам екип на Театър Българан, който е невероятен. Аз работя повече от 25 години с тях. Те не само, че как да кажа, че обичат културата, песента, театъра, невероятни са, но те са мои големи фенове. И те са започнали даже да обявиха концерта ми още през декември, когато другите концерти ни още не ги знаехме. Да. Но следващите концерти аз започнах да работя с Митко Димитров, който ще ме менажира от сега нататък, и той ще така всичките останали концерти той ги движи. А също искам да кажа, че Георги Дилгеров, един млад прекрасен певец, който аз много харесвам, миналата година беше мой гост. Обикновено не повтарям гостите, но аз го харесах и имаме някаква изненада и с него също. Какво друго? Бъдат момичетата от Мистик, ще бъде Гого Милтиадов на моите концерти и мисля, че ще имаме много настроение. И ще имаш един финален, който е в зала 1 на НДК. Да. Май ще трябва да идваш няколко пъти до България. Не, аз ще остана в България до тогава. До тогава така. И той не беше ли есента, но... Не, почти зимата е. Да. Сега аз миналата година подхвърлих нещо и предполагам, че много от хората са казали, мани какво говори. Да. Обаче аз наистина така... Мисля вече, моите момичета пораснаха, нали, не са вече така да имат нужда от мен. И аз мисля да отделям повече време за тук. Даже гледам, между нас казано, да си купа жилище. Добре, дай да... В София, да кажем... иначе имаме друго. Да. Имаше хубаво и се отказа, сега добре, пак отново. Да, в гримьорната, между другото, си спомнихме точно за ние сме този... снимали там, да, при теб, в градината. Да, беше прекрасно. Точно това си спомнихме с... Да. С гримьорката, която аз много уважавам. И се спомнихме точно как от сутринта от 4-5 часа дойде колата, дойдоха кабели и такова. Беше, беше много цяло предаване направихме там. Да. Кажи ми, защо е било трудно решение това, което сега говорим толкова време вече за тези концерти, за това, което предстои? Разбрах, че трудно си взела това решение да ги направиш като 50 години. Всеки голям изпълнител отбелязва тези годишнини на сцената, всеки прави концерти. Виж сега, аз на няколко пъти си мисля, че е време да остава сцената. Защото не искам... Папа, най-не го обичам, ама добре, кажи си, защо? Никой не го обича. Не, да го казват големи изпълнители. Защо? Ако нямаш почитатели, ако не искат да те слушат, добре, разбирам. Но... Това е точно до тук не трябва да, нали, така, да се стига. Мисълта ми е, не искам...
как да кажа, аз имам различно мнение. Може би други, всеки има право на мнение, така да го кажа. Моето мнение е, че сцената иска сила, иска усмивка, иска красота, иска... талант. Талант ти го имаш, обаче той с времето... Нека си говорим откровенно. Не можеш да кажеш, че ти можеш да имаш същото дишане, което си имал на 20-30 години, нали така? Или и други промени се появяват. Но както да е, когато беше пандемията, аз реших, че може би това беше сигнал за мен. Все пак аз си пътувам много. Но ето, че продължавам. Така че не съм казала никакъв край. Писаха някъде, но ще видим, да. Нали така? Така да го кажем. Въпросът е, че не знаех дали да празнувам. Но аз благодаря на моите приятели от БГ Радио, с които имах миналата година среща, които са също мои медийни партньори. И те, така, имахме среща, може би, 2 часа, в които те казаха, това е задължително да го празнуваш, защото не всеки има 50 години активна кариера. Браво на БГ Радио, аз съм им благодарна. Да, и аз така малко... Но след това разбрах, че трябва. Госпожо Будурова, вие вече 50 години обирате овациите на публиката, но публиката е обрала морската градина в Бургас, за да събере този огромен букет. Това е от вашият национален фен-клуб. Букетът пристигна тази сутрин в телевизията. Специални благодарности от нас и от целият екип. Георга! Браво, браво! Айде за фен-клуб, аплодисмент! Много! Това беше изненадано. Виждаш ли? Да. Уау! Искаш ли картичка, ти оставам да оставим букета тук, за да не ти пречи, защото още ще си говорим. Аз се развълнувах много. Искаш ли да си я отвориш, да я видиш или... Ако решиш и да ни я прочетеш, щегувам се това, ако е лично, не дей. Ами трябва някой друг да го прочете, защото моите очи се напълниха със сълзи. Много ви благодаря, благодаря ви за годините заедно. Стига, искахме да те зарадваме, можехме извън ефир да ти я дадем. Извинявам се много. Един момент да се успокоя, така малко всичко е наред, да. Обаче, наистина, никога не сте... Виждаш ли? Знаеш ли, сетих се в този случай сега. Още веднъж, скъпи мои, много ви благодаря. Къде е камерата? Много ви благодаря. Толкова много ме изненадахте и развълнувахте. Спомням си, по този повод имах една телевизия в... Ох, извинявам се. Бях в Гърция, в канал 1 имах предаване с пиано, трябваше да изпея нещо. И когато свърших песента, дойде един огромен букет, пак така с гладиоли. И аз се очудих, все пак, мен там, нали така, не съм това, което тук хората ме познават. И... да се събера мислите. Нищо, забери си. Благодаря. И... Когато и те казаха, че от генерал, съжалявам, забравих името, макар че толкова много го уважавам. Не. Защото аз бях направила няколко благотворителни концерта за военните, които са на Олимпус, там в тая планината. Да. Всяка година правих благотворителен концерт. И той ми изпрати огромен букет в студиото по същия начин. Така че така ми напомни. Хубаво, мили спомени. Виж какво, Гала... Нищо друго няма. Ако оставя няколко песни след мен, аз ще бъда щастлива, но всъщност спомените са само наши, нали така? Да, така че такива спомени да имаме е прекрасно. Много. Знаеш, замислям се, че ето сега букет, картичка от феновете, които си направили труда да дойдат. Дайде погледна, много е хубава. Няма да ти я чета, ако е лично. С оранжевата роза. С цялата блестяща. Ето затова и аз трябва да блестя на сцената. Когато спра да блестя, искам да ме няма. И сега, гледай колко е хубаво. Няма да спираш да блестиш, виж. Добре. Ето тук ще я оставя, после ще си я вземеш. Така да стои малко да краси около нас. Тръгнах да ти казвам, че предполагам, че хората, които ще дойдат на тези концерти, са хора, които те обичат, които са фенове. За тях това ще останат паметни концерти и ще ги помнят. Концерта, който ти помниш и няма да забравиш никога, кой е? Ние говорихме ми се за него по принцип, за този, който Хачо ме върна обратно на България. Той ме върна. Това ли е концерта? Той ме върна, определено. Но има и още един, който аз никой няма да забравя, защото аз 80-та година имаше асамблея на световната младеж.
И аз тогава трябваше да представям България. Единствено от България бях. В Палас де Републик в Берлин беше този голям концерт. В него участваше Тина Търнър, Карл Голд. Така много големи имена. И аз горката, какво права сред тях, и аз не знаех, защото аз бях на колко начин съм била, на 24-5 години, не знам колко, 24 съм била. И за мен беше просто уникално да бъдеш с такива имена, нали, на голямата сцена. Видях при малко едно списание, което съм на първа страница в немско списание, което ти за мен също си е така. Ти работила тогава в Германия, в, нали, Германия? Горе-долу в този период? Аз имах няколко песни, които бяха хитове в Германия. Да. Да. И понеже каза едно голямо име от това време, Карел Гот, аз знам, че ти бил страшен фен. Кажи да, даже знам една история, в която сте ходили да избирате нещо за дома му, за интериора в дома му. Просто искал да е до теб, да е около теб. Аз пях една негова песен на фестивал в Готвалдов, в Чехия. Песента се казваше Водопад. И вечерта преди да започне фестивала, всъщност, директора на Прага концерт даде коктейл за нас. Аз бях болна, с температура. И дочукат на вратата. Бях тогава с Зорничка Попова. Да. Зорница съм взимала на много места. Така, искам да отворя една скоба. В Унгария имах турне, взех я като мой менеджер. В Германия съм взимала, когато съм имала турне. В Чехия също беше дошла. И тя ми вика: стягай се веднага, никакви температури, нищо. Прага концерт, директора не чака. Викам: Безоричка, не ми е добре. Айде, моля ти се, ставай веднага, обличай се, слагай там малко боя и тръгваме. Отидохме най-нависокия, най-нагорния етаж на хотела, беше коктейла. И сядам аз, и срещу мен е всъщност Карел Гот. И той като застана така... Зорница ме бута, вика: гледай сега, какво става? Викам: е, какво да става? Карел Гот, виж какво. Да. И викам: какво да правим? Айде сега, да няма да ти сцепят фрака. Да. Точно това ми каза, няма да забравя думите. И както да е ден, после, нали, започнахме приказка, той вика: като гледам колко сте красива, сигурно имате и добър вкус, и бих ви поканял да отидем да изберем нещо за, там, за дома му. То беше един завод, който правят, да кажем, порцеланови плочки, порцеланови сервизи. Даже ни подариха по един много красив сервиз тогава. И Зорничка вика: ставай и тръгваме. Викам: ще дойдеш ти с мен. Аз много малка и аз тогава пак. Аз е малка, малка се спомени за много малка. Да. Но пораснахме. И отиде да те ухажва Гот с Зорничка. Пораснахме, да. Той беше невероятен певец. Невероятен. Той беше, бих казала, европейски известен, не само, нали, в Чехия. Беше... Кажи ми, какво правят децата? Ще дойдат ли за концертите? В момента са в Барселона. Двете ти прекрасни умички. Направихме им една екскурзия, да. Те са в Европа, защото Кристи завърши семестриално докторантура. И в момента прави дисертация. Сивата е Кристи, да. Прави дисертация. Дисертацията до февруари трябва да свърши, обаче вече преподава в университета на Юта. Онлайн преподава. Да. Да. И пък Маги завърши математика в Лас-Вегас университета. Така че заслужиха тая екскурзия. И сега двете обикалят. Да, ще бъдат една седмица в Барселона. След това до утре са в Барселона, след това отиват в Милано. После са на Комо, на езерото. Лугано, Швейцария ще направят два дена. Браво, и след това се прибират. Да. Заслужават. Се прибират, наистина. Какво значи? Ще дойдат ли до България за концерт някой нещо или няма да стане? Те плануват да дойдат за НДК за концерт. Е, браво. Определено, да. Но и преди това искат да дойдат. Кристи се качвала с теб на сцената. Въобще сега няма ли миналата да има нещо такова? Миналата година тя дойде във Варна, защото искаше да празнуваме нейния 30-ти рожден ден всъщност. И ние бяхме в Барселона с нея. Тя сега е за трети път в Барселона. Много харесва тя Испания. Да. Да. Но преди това пък искат също да ме видят, така че може би и през август ще дойдат за малко. О, браво, хубаво сте го замислили. Да. Сега, понеже сме към финала на разговора, никак не исках нещо неприятно да те питам, но пък то е част от живота. Та прекрасно момиче, осиновената ти дъщеря, ти буквално мога да кажа, че предния път ми разказа за операцията на щитовидната жлеза. Ти виждаш това, ти спасяваш живота. Сега за втори път е имала премеждия, в което по някакъв начин ти си замесена.
тя да не е на мястото на събитията и пак изпасяваш живота. Ще разкажеш ли за това, защото е... Аз сега... Това не е както това, което ти разказах миналата година, да. Защото миналата година беше... беше... Но и това всъщност, де, защото тя имаше уроци до 11:30. Да. И ние бяхме се уговорили да ходим на суши, да обядваме заедно всички. Да. Крис, Кристи и Мани, тя, и аз. Да. Да. И тя завършва 11:30 училище и отива към колата. И как всъщност разбирам, моя приятелка от България ми се обажда, защото нейния син учи медицина там, и ми казва, къде е Маги? От България ми се обажда. Да. Така страшното се едно, да. Че ми се кара. Викам, чакай малко, къде е Маги? Викам, къде е? На училище? Къде е? Чувала ли си я? А тя Маги точно ми се обади, вика, Лелю, качвам се в колата и тръгвам, да. Нали, идвам. Ти знаеш ли какво става, нали? Пусни телевизора. А в това време пък нейният син отива към университета и я търси, за да знае, че всичко е наред, нали? Както да е, слава Богу, че всъщност тя добре, че имахме обяда среща, заедно, иначе така, тя трябваше да остане да учи. Аз това казвам по костен начин си замесена, но в това време в университета влиза човек, който... Случват се неща, и хубави, и лоши. Лошите трябва да ги забравяме, но пък... Но пък те са част от живота. Да, да, за да не стане неясно за зрителите, влиза човек, който почва да стреля в университета. Слава Богу, всичко е наред, всичко приключва и благополучно. И за двете ти момичета пожелавам да няма никакви премежди повече в живота. Започвам да си пляскам, чук си пръстите и започвам. Скъпи мои, да направя едно официално обръщение. Аз съм тук, обичам ви, чакам ви, не знам на коя камера да гледам. Ще се радвам много да се видим. Във Варна, в Бургас, в Созопол, всички, които искат да разберат моите концерти, къде са, могат да видят на моя уебсайт. Да, аз ги имах даже. Ще бъда много щастлива да се срещнем отново в зала 1 на НДК на 11 ноември. Обичам ви. Да. Поздрави, Варна, Созопол, Бургас, Пловдив, на моята фен-група. И до скоро. Много ти благодаря. Прекрасни концерти да направиш. Единствена.